Официално. Пак казвам, аз не би трябвало да взема отношение по такива неща, но... но ден на ден нещата все повече загорбяват. Виждате и в сайта на Футболния съюз каква тенденциозност има към нас с това, което излезе с нощи от Футболния съюз в техния сайт. Има тенденция. Трябва да сме най-глупавите, най-кьоревите, за да не виждаме и да не знаем за какво става дума. И аз искам да апелирам към цялата червена общност в България да идват да подкрепят отбора. Защото тенденцията е ясна и тя е ясна, по-ясна, искат да не погребат. Но ако те идват и пълна стадион на всеки матч, това няма да стане, ще успеем да стане. Искат да не измесва от първото место и правят всичко възможно, позволено и непозволено. Той че би, що аз искам да бъда така степен груп. Но искам да призова Футболния съюз Боби Михайлов да каже, да излезе и да заяви отговорно, това с негово знание ли е, което е написано или не. И ако не е, то тези, които са го написали и са го пуснали, да бъдат санкционирани и наказани. Това е, което аз искам да кажа. Ако е? Ще коментирате и липсата на решение днес на апелативната комисия за обжалването на наказанието на Христос. Ями си ръководство, които могат да взимат отношение, хора от ръководство, които могат да взимат отношение по този въпрос. Аз не искам да се задълбочавам, но пак ви казвам. Вие сами преценяйте и виждате каква тенденциозност има към ЦСКА. Във всяко едно отношение. Във всяко едно отношение. Погледнете ни картоните. Ние сме клуба с най-много картони в вътрешния шампионат. А това е отбора, който първия сезон с футболисти, които притежаваше ЦСКА, повече играе с топката, повече контрол упражнява върху нея, повече напада. Нормално е другия отбор да бъде по-агресивния, да бъдат по-агресивни спрямо ЦСКА. И ние сме най-ощетяваните. Всеки мач ние получаваме незаслужено картони. Всеки матч сме в момента отбора с най-много картони. Вижте и самите матчи как са направени. Преди Локомотив и преди Бероя. Каква часова разлика имаше между един и другия матч. Вижте сега между Славия и Черно море. Каква е разликата в дните и в часовете. Сами се правите изводи за какво става дума. И това, което се извършва от апелативната дисциплинарната комисия. Наблюдавайте ги, коментирайте, виждате за какво става дума. Ето аз колко пъти го казвам до сега. Трябва пак да се повтарям и да се потретвам. Ако това не е тенденциозно, кое е тогава? Ще говорим ние за историята на клуба, за недосегаемост и глупост. Като сме непрекъснато ощетявани. Присо без абсолютно да получава настъпване по крака. Ваша мара му забиха в спряна игра. Блъскан и роган и замерен с над 10 бутилки имаше фърлени. Как ги измислиха тия 1000 глоба, не знам. Влезе вътре в коридора, блъскан, по най-грубия начин, все едно най-големия бандит и много ясно, че това нервите на никой няма да издържат в такъв момент. Още повече идва един чужденец, който не знае език. Това ли трябва да бъде нашето отношение към него? И следващия мач го лумкат 5 мача. Откъде на къде? Защо? Какво е направил? Аз ако ги ударят ваша мара, какво ще направите ви? Така стоят нещата. Няма се да дадем, да знаете. И пак апелирам към нашата публика, нашата обществена червена публика. Да идват на мачовете. Само по този начин може да се спасиме. Защото иска да не измества от първото место и не само това. Много по-лоши неща иска да правят ЦСКА. Вие го виждате това. Година след година, година след година. Нещата се засилват и стават по-зле за нашия клуб. Ние само по този начин може да се спасиме. Да идват да пълнат стадиона и по този начин да видим кой ще надделя. Дали ни ЦСКА ще победи или другия противник ще победи. Това е начинът. Апелирам към обединение и към присъствие на мачовете. Това искам аз от тях. Само чекай, град 3 гола, какво бъдеще има? Откъде го знам какво бъдеще има? Зависи от него. Не. Аз не знам Господа да знам какво бъдеще има. Отминаващите проби доволен ли сте? Моля? Отминаващите проби доволен ли сте? Не, не съм доволен. Няма какво да коментирам. Искам да коментирам една контрола, която... Аз се радвам много за връщането на Коста Янев. Радвам се връщането на Попов, на Тошко Янчев, на Румен. Това са футболисти, които ми дават така по-голяма вариативност и възможност да бъдат използвани в определен момент. В зависимост от противника, в зависимост от стила на игра, която ние искаме да упражняваме в определени матчи. Виждате, че в някои матчи променяме схемата на игра. Те ми дават по-голяма така вариативност. А според вас те ще са в оптимална форма? Ами ние ги правим и тия контроли заради тях, не заради някой друг.
не заради това, дето е дошъл на проби, или другия, който примерно в момента играе в предни позиции като наши юноши и така нататък. Ние ги правим и тия контроли за тях. Да подобрят игровото си състояние, да подобрят така динамиката, агресивността в играта, да навлизат във форма, защото са ни много необходими. А дошлите на проби, как ги виждате, ще останат процеса? Не, няма да останат процеса.